сегашното си положение и състояние, Българската армия не е в състояние да изпълни своите конституционни задължения, защитата на териториалната цялост и суверенитета на България. Според официални данни около 1,5 милиарда лева за възстановяването на, да го кажа направо, инфраструктурата. Казармите са разрушени, разпродадени или обезпостени, знаем от кого. Проблемът е, че ако се наложи да се защитава България, сегашните младежи всъщност не така ли ще трябва да ги мобилизираме. Не младежите, трябва да мобилизираме цялото боеспособно население. Това е по закон. Само, че тези хора не са минали абсолютно никаква военна подготовка, никакво военно обучение и ти на практика ще ги пратиш като пушечно месо да бъдат избити. Значи първото нещо, което е, няма да е, ще бъде абсолютно престъпление при нужда да мобилизираш хора, да ги облечеш, да ги въоръжиш и да ги пратиш да ги избиват. Обучението на един войник, за да може да изпълнява военни задължения, не да го пратиш като пушечно месо, е между 3 и 4 месеца. Това е стандарта във всички армии по света. 4 месеца в Щатите, чуждестранния легион във Франция, ако вземе. 4 месеца е минимум. Освен, че има разпродадени атрактивни имоти на армията, освен, че има унищожени, разграбени от циганите, има и достатъчно, които са консервирани и изключително се охраняват. Но мисля, че казармата, освен обучение за изпълнение на войнски дълг и защита на отечеството, имаше и винаги е имала в историята на България една друга функция – възпитателна функция.
Ей тук до мен, докосваме в есента, вън вали пред моята врата, влюбени, влюбени листа падат в мен, влюбени листа от младостта, от младостта, от младостта, от младостта, младостта е още в мен. Един сезон, сезон без край. Тази приказка за младостта е няма да я дам. Да я дам. Младостта е тук до мен, докосваме в есента, вън вали пред моята врата, влюбени, влюбени листа падат в мен, влюбени листа от младостта, от от младостта, от младостта, младостта е още в мен. Един сезон, сезон без край. Тази приказка за младостта е няма да я дам.